Това, което казах на вашите колеги, беше, че миналия път някой от вас ме провокира с казусът за фантастико. Не така беше. И точно за това са ни подготвени неща. Преди това обаче да видим дали в момента ни работи интернета и да ви покажа това, което исках да направя с търсенето. Ето екскурзия. И в момента, това е реално, в реално време, това, което ни излиза като реклама при екскурзия, мисля, че имаше една, не я виждам, една ваша колежка, която работеше в туризма. Ето това, тук е реклама, която се рендира от Google. Даже виждате, ето тук пише Ads. Не знам дали се вижда добре. Ето тук, това е Ads. Ако искате да се убедите в това, което ви казах, че рекламата, която се рендира е 1:1, може сега някой от вас, неговия компютър, да потърси също екскурзия. В момента 12:54 го пуснах това нещо и да видите дали ще ви излязат същите резултати. Това беше едното демо. Коментар? Ако искате нещо друго да опитаме, кажете вие. Нищо не казвам. Не искате това. Окей. Следващото нещо, което исках да ви покажа във връзка с това, което коментирахме миналия път с фантастико. Приготвил съм ви тук нещо, което мисля даже да ви го изпратя като бонус към лекциите, които предстои. Не знам, вероятно днес ще опитам, но ще видим как ще се получи. Това са 10 заповеди, свързани с Негово Величество клиента. И ще направим така един кратък коментар. Виждали сте, чете ли се добре отзад, колежки? Да. Какво казват тези 10 заповеди? Първото нещо, което казват, е, че клиентът също е най-важният човек в нашия клиент. Освен това, клиента не зависи от нас, а ние зависим от него. Също така, нещо, което точно това и коментирахме предния път, тук искам да го подчертая. Клиентът не е някакво така нещо, което да ни притеснява, не е някакво прекъсване на нашата работа. Той е целта на нашата работа. Помните, миналия път коментирахме как двете касиерки, докато ни обслужват, си разговарят там с нощи за картофите, дето е купила от тези си къде. И така. Клиентът е причината, целта на нашия бизнес. Той не е някакво такова епизодично прекъсване между другото. Освен това, само да, стана номера. Четвърто нещо, което казва, е, че ние не правим услуга на нашия клиент с това, че го обслужваме. По-скоро той ни прави услуга с това, че се обръща към нас. Освен това, клиентът е част от нашия бизнес, а не някакъв страничен там човек, наблюдател и така нататък. Клиентите не са студена статистика. Те са хора с чувства и емоции, както всички ние. Не ви препоръчвам освен това да спорите с вашите клиенти. И също нещо, което е важно, клиента идва при нас със своите нужди. Нашата работа е по някакъв начин да ги отгатнем и да се опитаме да ги удовлетворим. Нашият клиент заслужава възможно най-така любезно и внимателно отношение. И последното нещо, което е свързано, е, че клиентите, и това го маркирам така, те са, как се казва, живителната сила не само на нашия, а и на всички видове бизнес. Вероятно някой от вас попадали на Питър Дракър. Това, което казва Питър Дракър, е, че
Първото нещо, което следва да се създаде една компания, това е клиент. Нямаме ли клиент? Какво правим? Тук на това място вече ми е любопитно да чуя и вашия коментар. Попадал ли е някой от вас на тези 10 заповеди? А какво мислите така? Например, ви сте като вие. Изкоментирахме набързо. Приложимо ли се за нашата среда? Да, приложимо като правила. Но се разчита в common sense на кафетите. Може би точно най-приложими в нашите среди, в които като ще хората нямат много такава търговска култура на всички на всяка една продукция. Кафетата нагоре, така че колкото повече правила в този случай. Може би, като си ги прочетете, така че може да дискутираме, но за съжаление няма да имаме да гледате. Друга възможност да ги дискутираме. Иначе така, какво ви направи най-силно впечатление от нещата, които казах? Това нещо е съвсем смисъл екстра. Никой няма да иска от вас да ги знаете, да сте ги чували. Просто ги коментираме, тъй като миналия път не провокирахте, а пък и мисля, че по някакъв начин ще така обогати вашия мироглед. Така, какво ви направи най-силно впечатление? И за мен петото ми харесва, че част от бизнеса не е аутсайдер, защото традиционно, аз казвам себе си естествено, но предполагам, че има много хора, които се разграничават. Ние сме фирмата, пък те са клиентите. Продължащия персонал, пък те са клиентите, докато някой често подхождаш в момента, в който коментираш с някой клиент, като някой, който е част от твоята общност. Съвсем друго настроение ще му предаваш на него и въобще диалог ще тръгне съвсем друго. Друго отношение, да. Други мнения? Впечатление? Аз също бих споделил по друг начин, но иначе като да започна, че ние лични клиента не е това, аз преди това годиш номер 6, че е хемодии, след това може всичко да го поддържа. Всъщност реда не съм го избирал аз. Това е нещо, което е много известно в маркетинг средите. И така, понеже имам впечатление, че българската образователна система не е инклюднато, а пък и ме провокирахте предния път, реших да го. Някой друг да иска да сподели нещо? Да, че бъде тая. Миналата седмица имаха да се появи една статия, че България още повече се смъкна в тази концепция, като най-гостоприемен и да още да гостоприемен като туристическа дестинация. И коментар, който беше, те имат една тяхната страница България под страница и списък български журналисти, не са чужди журналисти, които правят коментари. Така че коментарът беше, че по принцип заетите в обслужващия сектор, специално на туризма, изпитват ненавист към клиентите си. Не просто, че не са склонни да предоставят същото ниво и качество и любезност към както в Турция и в Гърция, ами направо ненавист клиентите, защото те са конкурентоспособни и изискват от тях някакво ниво на някакъв тип поведение, за който те се плащат. Защото не е... Те ще интересен просто коментар, който гледната точка. Не се бях замислила, че чак до там мога да стигна нещата. Но... Напълно съм съгласен с това, което казвате, въпреки че не съм склонен да приемам генерализация. Защото в нашата среда, наистина, ако приемам заедно, например, че не мога в лятото, обслужването е много добре. Защо? За да бъде така. Смисъл, обикновено, като се каже не, се прави паралел с нещо друго, с някоя друга страна. Тук при нас има три елемента. Първият елемент е свързан с възпитание, вторият елемент е свързан с култура и среда и третият елемент е свързан с обучение. При нас и трите елемента ги нито възпитание, културата и средата твърдат влаги. Разбира се, вие двете катиети, че ти говорят
И клиента, нали, като нормално, че вие, ако сте касиери, вие този маниер постоява. И пример за това нещо, това са самозапалване. Ефект, който като тръгна от един човек, в момента имаме 5 нещо. 5 висши нещо. Третия елемент е свързан с обучение. Вериги като Шератон отделят да инвестират за обучение на служителите. Неимоверно много. Само за да може този човек, като говори по телефона, да се усмихва напред. Да може да звучи приятно. Да може да обслужва клиента, така че за самия клиент да му бъде приятно. А не да го обслужват с късти варианта, разкара. Такъв, нали, шаблон и маниер на говорят. Така че това за Deutsche Welle не се попада на него. Аз попадах на нещо, което каза, как ти кажеш, този мисля, че е британски депутат. Си спомням преди няколко седмици. Имаше една много сериозна реч по повод на България. Найджел Фарадж, точно така. И в това, което казва, ако сравните, много е сериозна разликата между това, което той казва и 100% съответства на действителността и другите неща, които ще видите в нашата медия. Добре, друг иска нещо да каже? Окей. Това беше второто нещо, което исках да ви покажа. И пак казвам, ще ви го препратя, защото мисля, че е яко. Тези от вас, които им харесва, да могат да си го разгледат детайли. Третия момент, който исках да ви покажа, аз започнах още от първата лекция, така да ви показвам разни неща във връзка с мисловни карти. Помня ли някой, че ви показах една мисловна карта на самия курс? Това, което сега ще ви покажа, понеже стана дума за затваряне на продажбите в етапите, които разгледахме и процесите, ще ви покажа малко така, само да им да ще успея да го увелича, ще ви покажа малко начини за затваряне на продажбите. Ето, например, няма нужда това нещо да го записвате, защото в смисъл никой от вас няма да иска да го знаете. Както ви казах, тук не е идеята да градим търговци, но ето ви пример, да кажем, какво представлява алтернативно завършване на продажбата. Ето тук. Виждали се добре? Отзад? Четете ли? Алтернативно завършване на продажбата е примерно, когато вие го питате клиента, кое би предпочел? Вариант А или вариант Б? Друг вариант е да кажем, това е внезапна смърт. Тук му се казва. Това е такъв търговски фолклор. Това е когато вие отивате с така вече попълнен договор и отправяте вашето предложение. Друго нещо, което ще е интересно, да видим. Обобщаващото завършване, ние с вас говорихме за ползи, обобщаващото завършване представлява това, вие да завършите, изброявайки ползите, в реда на тяхната важност за конкретния клиент. Това нещо много интересно. Има някой от вас, който да е така, да е от програмата по човешки ресурси? Да. Говорили сте за тези диаграма по човешки ресурси? Не сте. Това е така нареченият Бен Франклин курс или завършване тип Бен Франклин. И всъщност това, което представлява е да прави се една така, нали, това се прави пред клиента, тегли се една линия по средата, в едната страна се пишат причините за съответно за покупка или конкретните ползи от продукта и от другата страна се пишат съответните негативи, позитиви и негативи. Като вие пишете позитивите и карате клиента, той да напише негативите. В общи линии. Какво друго да ви покажа? Има едно нещо, на което му се казва Feel, Felt, Found като метод.
Това просто в смисъл, с това и ще приключиме. В какво се състои този метод? В общи линии може да го срещнете, особено като сте клиенти, да ви казват: разбирам как се чувствате, и други клиенти са се чувствали по този начин, но вижте какво откриха те. И тогава им обяснявате, нали, какво точно, нали, защо точно вашия продукт трябва да изпълнява. В смисъл, фил идва от това: разбирам как се чувстват. Фелт и други са се чувствали така. Но ето какво откриха. Откриха, че ако използват нашия продукт, те получават много по-бързо осъществяване на връзка с техните клиенти или нещо такова. Така че, в смисъл, това са само няколко примерчета. В общи линии те са над 30 варианти за завършване на продажба. И пак казвам, ето примерно завършване с покана. Ето ви няколко варианта. Кога бихте искали да получите доставка? Или какъв цвят, размер, количество бихте предпочели? Или искате ли да започнем с този проект веднага? Бързате ли или във вторник би било добре? И така, коментари. Има, няма? Това не. Това ви казах, че идеята не е да ви изграждаме като търговци. Тук идеята, която се опитваме, е малко по-различна. Гледната точка е малко по-различна. Казвам ви го просто, защото с вас говорихме за етапът на завършване на продажбата, но не навлизахме много в детайлите. Това са някои от техниките. Също не минали път говорихме за разни методи за продажба, но за завършване точно не сме. Друг коментар? Окей. Forget about this. Пак казвам, никой от вас няма да иска да знаете подобно нещо. Това е само за да обогатим по някакъв начин курса. Така, каза се го разгледахме и сега това, което предстои да разгледаме с вас, са основните бизнес модели на цифровата икономика. А именно, това са кръстосаното субсидиране, моделът, който се нарича двустранен пазар и един друг модел, който е може би най-сериозно разпространен и така се налага и като водещ. Това е моделът freemium. Какво ще рече кръстосано субсидиране? Кръстосано субсидиране, колеги, това е модел, при който единият продукт е безплатен за клиента и се субсидира от продажбите, получени за един или няколко други продукта. За да стане малко по-ясно, тук съм подготвил една карта, която да разгледаме с вас. Така ще се опитаме да... Виждали се добре? Така, окей. Така, какво имаме на картата? Имаме ето тук това човече с вратовръзката, което ние ще наричаме нашата компания продуцент. Продуцент, защото тя създава продукция. И имаме в ваше дясно, клонът, който виждате ето тук, това е така нареченият клон на безплатния продукт. Ето така. Освен това, имаме и ето тук, от тази страна, в дясната част, един продукт, който вече не е безплатен, а той се продава към нашия потребител. Съответно, щом се продава, това означава, че ние имаме и ето тук това нещо, което всъщност представлява нашия паричен поток. Казано по друг начин, с потокът, който се получава ето тук, с средствата, които се получават от този поток, се субсидира както платеният продукт, който се продава, така и безплатният продукт. Или имаме нещо такова. Ето така.
Въпроси? Ясно ли е, че, примерно, продукта, който безплатно ще получи, не може да се използва без да се загуби сервис? Има ли такава? Нямаме такава възможност. Случаят с Google консюмерите са различни, но принципът е същия, нали? Групите консюмери са различни. И как даваш един продукт безплатно? Когато имаме разграничение в таргетната група, тогава говорим за друг модел. Това е моделът, който разглеждаме сега, се казва кръстосано субсидиране. След малко ще ви дам пример, че първо искам вие се опитате да мислите по някакъв начин и да дадете пример, ако някой се сеща такъв продукт. И този случай, който видяхме с Chromebook OK, да кажем, че не е може би в чиста форма, защото ти плащаш и самото устройство. Не бих казал, че това е кръстосано субсидиране. Ето да ви дам аз едно примерче. За кръстосано субсидиране. Примерът, който е даден тук на слайда, е с мобилните компании, при които имаме безплатен телефонен апарат и имаме абонамент за месечен пакет минути. Тоест, телефонът така или иначе е включен в пакета, но той е безплатен, ние заплащаме за него. Ние плащаме месечна такса. Да, в този смисъл всъщност Chromebook наистина би могъл да бъде различен. Защото там също имаме, но ако говорим за B2B и B2G, т.е. когато говорим за каналите, които са свързани към бизнес и към, съответно, в случай те беше към образователни институции, но там имахме, ако си спомняте, две оферти и те бяха на месечен абонамент, нали така? Те получаваха компютрите, получават гаранции, поддръжки и така нататък, замяна при следващото поколение компютър, но заплащаха месечна такса. Така че да. Тези оферти да. Другите оферти, които бяха свързани само с B2C, т.е. Samsung и Acer, не. Разбрахме ли го всички? Другия модел, който, запомнете мисълта, другия модел, който вашата колежка така избърза и така изпревари стъпиците в някакъв смисъл, това е моделът двустранен пазар или при него имаме два продукта в синергично взаимодействие. Единият е безплатен и ето го това, което казахте вие, за насочен към една група потребители А, които са крайни потребители. И втория продукт е платен и там обикновено той се таргетира към бизнес, много рядко към някакви така други крайни потребители. Обикновено тук се говори за реклама. Да го видим отново и него като карта. Какво представлява? Отново имаме нашата компания продуцент и отново имаме два клона. В левия клон имаме продуктът, който ни е безплатен, ето тук. И в десния клон съответно имаме продукта, който ни е платен. Това ето тук. В случая продукта, който ни е платен, това е рекламно пространство. В някаква форма. Тук обаче, колеги, имаме добавено още едно взаимоотношение, или това е взаимоотношението от нашия рекламодател към потребителя. И това са продукти, които рекламодателят ето тук продава към потребителя. Съответно, като обратен поток, имаме, това е паричен поток, това са средствата, с които нашия потребител си купува продуктите от рекламодателя. Освен това, този поток продължава и ето тук, т.е. с част от него, подчертавам с част от него, рекламодателят така използва за
реклама, която си купува от нашата компания продуцент. Казано по друг начин, потребителя заплаща за продукта, който получава ето тук. Потребителят заплаща и с част от тези средства, фактически, рекламодателят заплаща рекламното пространство. Съответно, с част от средствата, получени за реклама, нашата компания продуцент спонсорира както безплатният продукт, ето тук, така и платеният продукт, ето тук. Тоест, имаме с част от тези средства субсидиране както на безплатния, така и на платения. Въпроси? Разбирам, че нямате въпроси. Кажи. Добре. Тук обаче има още два момента, които ми се ще така да подискутираме с вас. И тези два момента са свързани с... Първият момент е с това, че тези роли, които имаме на слайда, т.е. ролите потребител, рекламодател и компания-продуцент, тези три роли не са непресичащи се. Защо? Защото, да кажем, ако вие имате собствена компания, в един момент може да сте рекламодател, т.е. да сте тук. В същото време, да кажем, ако този, който ви осигурява рекламата е Google AdWords, вие може да сте част от програмата AdSense, т.е. да предоставяте вашия уебсайт за така зареждане на реклама с цел да печелите от сайта. Т.е. вие можете да сте и тук. И третия момент е, че в същото време може да търсите нещо от Google и може да си тук. Тоест, вие може да сте хем и потребител, хем и рекламодател, хем и продуцент, при това, ако щете, дори в сходни моменти от време. Това трябва да се има при този модел. Разбира се, ако рекламата е телевизионна, там е малко по-специфично. Вторият момент е свързан с ето този човек, ето тук, потребителят. Имаме канал с безплатен продукт, имаме канал с платен продукт. И те по никакъв начин не са обвързани. Тоест, този човек, ето тук, този потребител, може да използва безплатния продукт на компанията продуцент, без това по никакъв начин да го ангажира да си закупува продуктите на компанията рекламодател. Или казано по друг начин, имаме фрирайдер проблем. Познато ли е това фрирайдер? Безплатен ездач, градищия, икономика. Не знам, никой нищо не казва, не знам какво да мисля. Добре, когато имаме фрирайдер проблем, това, което се получава, е, че нашия потребител може да не участва ето тук. Тоест, да не си купува продукти от компанията рекламодател. Това означава съответно, че не участва и ето тук в този паричен поток. И оттам той не участва и ето тук. Тоест, имаме абсолютно по-нимо вид фрирайдер проблем. Той използва някакъв продукт, за който по никакъв начин не допринася като стойност. Коментар? Да, с тази цел продюсера има възможно най-добре да таргетира този късмаж. От една страна дава най-голяма стойност на рекламодателите си, от друга страна подсигурява себе си, че ще има рекламодатели, които ще намисъл да ви попърихне. И го доправят в момента, точно това нещо. След това според мен трябва достатъчно много пари, защото това, което казвате и след е просто точно. Google, кръвно на Google, казва така, ненатрапчива и релевантна реклама. Ненатрапчива, в смисъл да не е, как да кажа други. Релевантна, да е свързана с това, което точно това видяхме ние, като гледах примера, който се поканахме живо, за екскурсията, нещата същата екскурсия, и ни излизат реклами, свързани с екскурсия.
има график като AdWords, не е като резултати от търсенето, а като рекламите, които бяха в караните страни и над търсенето. Тоест, Google се опитват по някакъв начин да направят, и то на база на една много сериозна инфраструктура и на база на един много сериозен енджин, който по някакъв начин анализира и куките, анализира много неща преди да ви зареди рекламата, и то в рамките на някакви милисекунди. Това, което те се опитват и успяват да направят, е да таргетират тази реклама, така че да бъде най-добре хем и за компанията, която е рекламодател, защото тя ще получи клиент в най-добрия случай, хем и за самия потребител, защото той ще види неща, които са интересни, полезни, ценни, важни за него отстрани, хем и за самите Google, защото ако това, което вие видите, е интересно за вас, много по-голяма вероятността вие да кликнете, т.е. да визуализирате линка. Оттам насетне това означава за тях приход. Добре? Точно такова и примерчето, което съм дал тук, доколко спомням. Да. Ето ни го примерчето. Имаме търсенето в Google, което е безплатно за широката публика. Имаме съответно и рекламата, която е платена от бизнес клиентите на компанията. Разбира се, двустранен пазар, в класическия му случай, това са всяка една медийна компания. Ние днес си играхме много с вас с BTV. BTV, например, това, което правят, също голяма част от приходите им, ако не е една основна част, това са реклама, като на тях рекламодателите им плащат за реклама, която гледат всички, които са на този канал. Това е същия принцип. Вие гледате телевизия абсолютно безплатно. Първият продукт е безплатен, рекламата съответно е платена от бизнес клиентите. Печатните медии, за които е разплащане, водят ли се странен пазар? Случая с... Печатните медии, да, принципът е същия. Принципът е същия, с тази разлика, че там има зависи дали медията самата е безплатна. Да, има, но всички специални. Ако медията е безплатна, те в момента правят някакъв хибрид като модел. В смисъл, имаме онлайн версия, която е напълно безплатна, и имаме хартиен носител, който е на достатъчно ниска цена. Но нека да не избързваме, има и това ще засегне. Зависи в общи линии дали е безплатно. Защото идеята при двустранния пазар, че единия канал субсидира другия. Едната група потребители субсидира другата, рекламодателите субсидират крайните потребители. Така, третия момент. Това е свързано с моделът, който е, може би, най-популярен, и особено тук имаше една ваша колежка миналия път спомена за гейминг моделите. Там е много силно застъпен модела Freemium. А именно, при модела Freemium ние имаме две версии на продукта. Едната версия, това е стандартната версия, и тя е безплатна към потребителите. И другата версия, това е премийната версия, която се заплаща. С паричния поток, който се получава, с приходите, които се получават, съответно се субсидират и двете версии, като създаване, поддържане, развитие и така нататък. И отново да си разгледаме картата, за да стане по-ясно. Отново имаме две клончета, отново имаме компания продуцент. Този път обаче безплатното клонче ни е в ляво. Ето тук. Това ни е безплатният продукт. В повечето случаи той има доста по-голяма като маса потребители. Тук е дадено Many Customers като символче. И в дясната част имаме ето тук. Това всъщност ни е платени или премийния продукт още. Премийната версия на нашия продукт. Отново замяна се получава един така паричен поток, ето тук. И с паричния поток, който се получава, съответно компанията субсидира както създаването на продукта, който се заплаща, ето тук, така и базовата версия, съответно, която е безплатна. Коментар от ваша страна. Всъщност,
Ако някой сега ако не, може някой да даде принцип. Dropbox има безплатно версия. Има и платено. Yes. LinkedIn. Кой каза Skype? Кой каза Skype? Как можахте точно Skype да кажете? Безплатни разговори PC-to-PC, платени разговори PC-to-phone. Това е същия модел. Даже не случайно, там при 2 или 3 години мисля, че беше, Skype беше закупен от компанията, знае някой коя? Microsoft, значи те бяха набрали, мисля, че тогава бяха някъде 600 милиона потребители имаха Skype. Сега са доста повече, сега са сравними с потребителската база на Facebook, мисля. Тогава ги купиха Microsoft. Придобиха. Добре, още ни казваш тогава. Да кажем, че ние искаме да си отворим книжарница някъде из Централна България. Да кажем, Велико Търново е една добра алтернатива според нас. Искаме да си отворим книжарница в Велико Търново. Откъде ще идват нашите клиенти, ако си отворим там книжарница? Въпрос. Физическа книжарница. Велико Търново и околните села. Добре, как? Гостите на града да се работят. Всъщност, там е много интересно. Има. Аз чух, че на едни 3 града, които са много близко един от друг, това са Велико Търново, Горна Оряховица и Лясовец. Това, което чух, че им казват Триградия. Нищо много странно. Триградия. Наистина това е така. Ако се отворим магазин, който е така brick and mortar е точно следно. Тогава нашите клиенти ще идват от района, който е там наоколо. Какво се случва обаче, ако решим да си отворим и онлайн магазин? Тоест, това, което съм дал на слайда тук, в един случай имаме локално пазарно покритие, в другия случай стига това нещо да е подкрепено, разбира се, с организация от ваша страна, като дистрибуция, логистика, бизнес модел, примерно система за разплащане, каквато да кажем PayPal или нещо такова. Виртуално, вие от един пазар, който в един случай би бил, не знам колко е точно в района на Търново, мисля, че не повече от 100 000 са Велико Търново и прилежащата там област. От един такъв пазар вие отивате на пазар от порядъка на няколко милиарда. Стига, разбира се, да имате и така продукт variety, в смисъл да имате достатъчен брой продукти, примерно се целите в испаноязични клиенти да имате книги на испанци, защото книги на български, на испанци не знам дали е много лесно да се продаде. Добре, другия момент е свързан с така нареченото ограничение. Ако ние имаме книжарница, която е чисто така материален обект, обект, който се намира някъде в Търново, колко книги можем да поберем там? Герци. General. 200 квадрата. 200 квадрата. Фиксни. Колко страници, колко голем, късно. Number. Не толкова, колкото би. Number get. Представете някаква книга, колко такива бихме могли да първата книга, която е книга. 5, 10, 15, 20 хиляди, не повече. Ще напълним шаман. Какво се случва, ако имаме онлайн версия? Имаме книгите на хартиен носител. Слушам. Ако имаме книгите на хартиен носител, изненадам се така, че
неактивни, точно по това казано. Ако имаме на хартиен носител книгите, една книга от порядъка на зависимост от качеството между 5 и 50-100 мегабайта. Има и по-малко, разбира се, зависимост от формата, говорим за хубаво качество PDF. Така че дори един среден средностатистически компютър може да побере няколко милиона книги. Грубо казвам. Тоест, когато имаме онлайн вариант, това, което представлява нашият регал, всъщност знаете ли какво означава понятието регал? И още не сте учили мерчендайзинг, още не е почна. Почна ли? Какво е регал? Да, това е, така както казват вашите колежки, образно казано, рафта, на който се подреждат или се излагат съответно продуктите. Та, когато имаме онлайн вариант, ние имаме виртуално неограничен регал. Защо? Защото това, което представляват нашите продукти, са всъщност едни PDF-чета в една база данни. И в тази база данни съвременните сървъри са достатъчно така големи като warehouse. Един data warehouse може да поддържа толкова количество, колкото, аз пак казвам, повече от милиони. Така че там може да се каже, че виртуално ние не разполагаме с никакви ограничения. Третият момент е свързан именно и с характеристиките на самия продукт. Дали самия продукт е материален, или тук говорим за атоми, или е pure digital, т.е. говорим за битово. Ако имаме книгата на хартиен носител, там е ясно. Имаме прелистване, имаме пренасене, имаме транспортиране, имаме такива неща. Какво става обаче, когато имаме дигитален продукт? PDF файл. Пример. Може да не е PDF. Имаме ли прелистване? Имаме ли пренасене? Имаме ли, кажем, пожълтяване? Рискуваме ли някой така книжен плод да ни изяде кориците? Как се казва, доста са различни нещата, но това е нещо, което следва да си има предвид и е важно и ще видим след малко защо. Преди обаче да видим защо, да разгледаме някои от технологиите, които се използват по отношение на онлайн продажбите, а именно първото от тях, това е така нареченият Recommendation Engine, който всъщност представлява обработка на наличната в базите данни информация. Примерчето, което съм дал тук, е свързан с история на покупките. Използват се различни технологии и алгоритми и идеята е на вас да ви се отправи релевантно предложение за покупка. Тоест да се отправи предложение към нещо, от което вие имате интерес. Ето го и на слайда тук. Целта е да се открият други продукти, които съответстват на вашите вкусове, интереси, очаквания, поведение и да ви бъде отправено, подчертавам, персонализирано предложение. Ако използвате Amazon, можете да направите експеримента, да ходите да разгледате няколко книги и да видите после какво точно ще ви предложи Amazon. Ще ви излезе нещо от сорта на други хора, които са попадали точно на тези книги, са се интересували от тези, ще ви излезе едно панелче. Това е така нареченият Recommendation Engine. Знае някой кой е този човек на слайда? Не се познавате с него, добре. Значи, този човек се казва Джефри Безос. Всъщност, в началото на 90-те години, Джефри Безос работи като анализатор за един от големите нюйоркски хедж фондове. Това е работа, която е мечтана за много хора. Той работи именно нещо такова, когато му попада едно проучване за нарастването на броя на хората,
проучване показва, че нарастването е в, аз ви казах още първо част на лекцията, 1000%. И това, което всъщност Джеф Безос казва, е, че никога не е виждал нещо да нараства толкова бързо. Защото 1000%, аз пак казвам, това е нещо с 5%, нещо с 10% е едно, с 100 е друго, с 1000 е нещо съвсем различно. А той говори за 1000. И всъщност това, което се случва, е, че не му трябва много време, за да реши да се откаже от така доста привлекателната работа, която има там като финансов анализатор и да създаде така компанията Amazon. Това е основателят на Amazon и да видим какво казва той за Recommendation Engine. One way to think about that is we're sort of redecorating the store for each customer who walks in. If you think about a physical store, that would be impossible. You can't run around and rearrange the furniture and put the products that that particular individual customer might like most up front. Very, very difficult. But in an online store, of course, you can do that. You can redecorate the store for each individual customer. You can help people find things that they might not have ever been able to find any other way. Изумително. One way to think about that is we're sort of redecorating the store for each customer who walks in. If you think about a physical store, that would be impossible. You can't run around and rearrange the furniture and put the products that that particular individual customer might like most up front. Very, very difficult. But in an online store, of course, you can do that. You can redecorate the store for each individual customer. You can help people find things that they might not have ever been able to find any other way. Тук ми е любопитно да чуя вашия коментар. Това, което казах всъщност, че ние ако имаме един материален обект, една бензиностанция, няма как, колкото и да ни е така, да ни се ще, да за всеки един клиент, който влиза в нашата бензиностанция, ние да започваме да пренареждаме, така че да е удобно на него. Примерно, ако е левичар, да каже шоколадите са отдясно и нещо такова. Докато ако говорим за онлайн продажби, ако говорим за онлайн магазин, би могло да се въведат много така елементи на персонализация, така че този конкретен потребител да се чувства добре, да се чувства комфортно в нашия вебсайт. Сега, от позицията на времето, погледна назад, ми се случи, да, естествено, супер логично е той това да го направи. Обаче той, когато е започнал изобщо е нямало такъв подход, не е имал към клиента и към персонализиране на платформата, до която той има достъп и въобще е много радикално било за времето. Всъщност това не започва в смисъл. Точно този Recommendation Engine Amazon не го предлагат от 1994 година, защото тогава все още 1994 все още интернетен зародиш. Така че това навлиза на по-късен етап. Въпросът е... ли са, които по този начин започват да правят? Какво значи първи? В смисъл, това е трудно да се проследи кой е бил първия, който по някакъв начин е намерил алгоритъм, да роби в базата данни и да предлага нещо, което да е релевантно, свързано с клиента. Това, което е важно, е чисто концептуално. Чисто концептуално да се разбере това, което казва, защо Recommendation Engine е важен и защо върши и как върши работа. Добре, другия елемент е свързан с така нареченото поведенческо таргетиране и това е behavioral targeting, което всъщност означава проследяване на онлайн поведението на потребителя, с цел да се разкрият неговите навици, съответно да се открият интереси, които евентуално биха могли да бъдат използвани в някаква рекламна цел. Как работи точно това нещо? Тук обяснявам на този слайд. Нашия потребител посещава сайт с реклама на определен рекламен сървър. Това е на стъпка 1. На стъпка 2. Това, което се случва, е, че вашия веб браузър получава един файл с уникален номер, който се нарича cookie.
Именно на база на това куки, съответно, вашите активности могат да бъдат проследени. Именно функцията на бисквитката е да проследява вашите активности и да ги регистрира на конкретния сървър. Оттам, на база на получените резултати, сървърът зарежда към вас, обикновено това е с някакъв JavaScript, таргетирана реклама. И тук ми ще бях дал някакви примери на следващия слайд. Да. Посещавате сайт за автомобили, получавате реклама на лека кола. Посещавате сайтове за мобилни телефони, получавате реклама на GSM, респективно на смартфон. It's that simple, как се казва. И така достигаме до следващия казус, свързан с Amazon. Какво имаме всъщност като ситуация при Amazon? Amazon, освен че в момента са лидер, те правят истинска революция в пазара на книги като цяло, вече и не само на книги, и разполагат с над 9 милиона заглавия. Обръщам внимание, че тук говорим за заглавия. В смисъл, едно заглавие би могло да има много различни издания, от много различни издателства, в много различни форми и версии. Така че това прави доста така сериозно варианти като продукти. Тук говорим само за заглавията и те са над 9 милиона. Обемът в една средностатистическа книжарница, голяма имам предвид, е някъде от този порядък, 25 000, като има няколко най-големи, те се броят на пръстите на едната ми и на двете ми ръце, които са с над 150 000. И тук говорим за brick and mortar, в смисъл, отново говорим за реален търговски обект книжарница. Какво се случва обаче? 95-та, когато стартират, те започват да продават онлайн книги, които са само на хартиен носител и като асортимент това е, старта им е над 1 милион. Видяхме средностатистическа книжарница 25 000, Amazon стартират с над 1 милион. На вторият етап, това, което правят, за да не поддържат в наличност малко търсени книги, това, което правят е да преминат към print on demand. Тоест книгата да се съхранява в електронен формат и да се отпечатва само при необходимост. Много интересна историята. Те всъщност тогава придобиват и няколко компании, които са свързани с такъв тип on-demand, така изработен продукт. Става дума за video on demand, става дума за music on demand, за такива неща, като не е толкова тривиално, колкото звучи. Print on demand, когато става дума за книга, има много голямо значение. Тази книга, която вие съхранявате в електронен формат и която ще отпечатате, когато имате поръчка от клиент, тя трябва да бъде отпечатана с необходимото качество, с необходимите характеристики и по такъв начин, че по никакъв начин да не се различава от книгата като продукт, когато, да кажем, е отпечатана в 500 000 тираж. Това само като аналогия го давам. Така че те работят сериозно в тази насока с идеята отново да продължат да продават хартиен носител, но вече когато имате, да кажем, 2 пъти се продава тази книга в годината, да не отнема складово пространство и така. Това е, да, на цената, която му обявя на сайта. Третият момент също е много важен и то е, тук виждате на слайда, през 2007 представя на Amazon Kindle. Тук искам да обърна внимание, говорим за четецът Kindle, не говорим за таблетът Kindle Fire. Знаете какво е Kindle, няма да го обяснявам, но въпросът е, че при него могат да се четат както електронни книги, така и различни вестници, списания и така нататък. И мисля, че 2011 година беше, когато те излязоха даже с едно такава, как да кажем, обявление,
че продажбите на електронни книги са надминали продажбите на книги с хартиен носител. Отдолу съм дал и малко информация за Kindle. Това е информация към края на 2011. Всъщност към момента продажбите на Kindle са само на четеца над 30 милиона, мисля. И да видим дали има някакви въпроси към вас, които мисля, че бях подготвил. Въпросът, който имаме на слайда е при промяната от книгите на хартиен носител към електронни книги. Как се променят маргиналните разходи, съответно за производство, съхранение на регала и дистрибуция. Спада драстично, казва вашата колежка. Добре, да почнем от там. Какво са маргиналните разходи? Какво бяха маргинални разходи? Как се казвате? Както казва Гергана, marginal cost. Представляваха нещо такова, доколкото си спомням, ако си спомням добре икономиката. Микроикономика ли беше? Забравили сте вече. Така, тук беше нещо от сорта на така. А тук отдолу какво да пише Гергана? Имаше едни триъгълнища, мисля, че беше. Това бяха маргинални разходи. И при тях историята е много интересна. Всъщност тази граница тук, математиката, когато това нещо отдолу в знаменателя клони към 0, тази граница в математиката и се казва как? Знае ли някой? Когато делта Q клони към 0, математиката на тази граница се казва производство. Така, anyway, ние да се фокусираме върху маргиналните разходи и когато разглеждаме маргиналните разходи за производство, как се променят, колеги? Вашата колежка каза, намаляват драстично. Други не. Каза изчерпва. Ами, ако ги скрием тези неща тук, да ги питах маргиналните разходи, така, това, което се случва, е горе-долу следното. Мен се получи много добре. Става ли? Добре, какво става в съхранението на регала? Имаме ли разходи за наем, режийни, склад, дистрибуция? Какво се случва и там? Имаме значителни разходи, защото трябва Да. поддържа платформата, която позволява закупуването все пак. Онлайн магазина не е подпред. Yes, it is. Но разходите, които имате за поддържане на базата данни, като се разпределят върху продуктите, какво се случва? Нито един от тези разходи не е. Да, но всеки от тях, така да се каже, клони към 0. Защо клони към 0, когато говорим за дистрибуция? Тук ще ви върна на нещо, което разгледахме с вас в началото, когато дефинирахме платформата. Сър Тим Бърнърс-Ли беше направил така, че интернет няма входна такса. Именно това нещо, на този гратис, на този фри, се дължи и това, че дистрибуцията ни клони към 0. Тоест, това, което всъщност се случва при електронните книги, е един вид трансфер на битове по мрежата от точка А до точка Б.
от базата, в случай, че разглеждаме Amazon, от базата данни на Amazon до вашата имейл почта, до вашия компютър. Това е трансфер на битови. Добре, така стигаме до долния въпрос, но преди да го разгледаме него, искам да ви кажа, понеже стана дума няколко пъти за Free и за Tim Berners-Lee. Това, което имаме предвид под Free, е нещо такова. Само да сменя цвета, така че да го виждате по-добре, да нека да е синичко. Това имаме предвид. Коментар? Няма коментари. Добре, какво се случва с печалбата в тази ситуация? Когато всички тези пара тук, и тук, и тук, и тук, клонят към нула. Както каза Гергаме ли беше? Имаме нещо такова. След малко ще го разгледаме в детайли. Точно това нещо. Разбраха ли го всички? Казва. Всъщност за мълчанието има един такъв въпрос. Какво означава мълчанието? Съгласие, несъгласие или неразбиране. Защото човек, който не ви разбира, му е трудно да ви каже да ми дай не. Така че презумцията според мен не би трябвало да е тази. Добре, ако някой... така. Не го да много, искате да свита? Давайте стрели. Аз не разбрах това с фрейте равно на градец или не разбрах с ига безплатно. Едното е безплатно и другото е свободно, т.е. говорим за цена и достъпност. А моят въпрос беше свързан по-скоро с компонентите, които разглеждаме тук, производството, съхранението и дистрибуцията, как се отразяват на стабилността. Окей. Приемам, че сте разбрали. Накрая пак ще дам възможност за въпроси, така че сега отиваме към може би най-яката част за днес. И това е един метод, който се нарича методът на дългата опашка. За какво всъщност иде реч? Отново ще разгледаме един казус с това нещо. Знае някой от вас какво е рапсоди? Рапсоди. Ето това е рапсоди. Марка? Почнете, вероятно. Да, това е нещо като онлайн колекция от музикални парчета. Това, което виждаме на слайда, всъщност представлява ето тук. Това е кривата на търсене на рапсоди. Видим дали ще успея така да нарисувам много добре. Горе-долу. Така. Какво имаме по вертикалата? По вертикалата имаме брой даунлоудвания. И виждате тук имаме доста на брой парчета, които се даунлоудват над 200 000 пъти. Това е месечно. И по хоризонталата това, което имаме е съответния брой парчета, които се даунлоудват толкова на брой пъти. Това представлява кривата, обаче въпрос. Какво точно се случва тук? Виждаме, че търсенето не е 0, но какво е точно търсенето не е много ясно, нали така? Ами да зумнем и да се опитаме да разберем какво точно се случва там. След като зумнем,
На същия принцип отново брой даунлоудвания по вертикалата, отново брой парчета по хоризонталата. Виждаме, че търсенето не само, че не е 0, а то продължава. И то продължава, вижте тук отдолу, имаме до 95 000. Това са хиляди. 95 000. При това тук говорим за търсене от порядъка на 600 пъти на месец, или това е повече от 30 пъти на ден. И отново, ако погледнем ето тук, нашето търсене продължава да не е 0. И ще ни се наложи да зумнем още веднъж, за да видим докъде се простира тая крива на търсене. Ето ни го третото продължение. Отново виждаме, че търсенето не е 0 и то продължава до след 800 000 и ето тук също не е 0. При това на 100 000 продукт имаме 120 даунлоуда на месец или това са повече от 4 пъти на ден. Това е много сериозно изобщо като нещо, което се случва в съвременната действителност, защото ако погледнете реално на нещата, само до преди 40 години, 30-40 години, до преди компютрите, администрацията на 1 милион продукта не би била възможна. Ако трябва вие чисто физически, без компютър, да администрирате и да продавате 1 милион продукта, как би могло да стане? Най-големите търговски обекти дори в момента разполагат с някакъв порядък между 30 и 40 хиляди артикула. А тук говорим за над милион. На следващия слайд това, което съм подготвил, е в някакъв смисъл сравнение между ето тук, това е всъщност асортиментът от общия брой парчета на разходи. Те са някъде от порядъка на 4 милиона и половина по времето, когато е правено проучването, и сравнението с един съвременен Walmart. Вижте колко миниатюрно изглежда колекцията музика в Walmart, приравнена към тракове, към парчета. Тоест, тук говорим за една част от парчета, които са налични само онлайн. И една част, която са налични на двете места, и тя е много малка част, която припокрива тези, които са в Walmart. Освен това, самото проучване показва, че едно 45% от всички продажби, от всички даунлоудвания, които тогава разходи реализират, идват от продукти, които са налични само онлайн. Ако трябва да се върнем тук, едно 45% идват ето тази база. Та нашата идея в общи линии да разберем какво и защо се случва точно при разходи, тъй като ситуацията е доста подобна. За това, какво виждаме на следващия слайд? На следващия слайд виждаме една обобщена графика, като тук по хоризонталата отново имаме даунлоуди, т.е. по вертикалата, по хоризонталата имаме съответния брой тракове. Ето това нещо, което виждаме ето тук, всъщност са даунлоудванията, или ако щете продажбите, които идват от продукти, които са налични както в Walmart, така и в разходи. Тоест, на това нещо ние ще му казваме глава. Ето тук. Другото нещо, което е свързано с ето тези продукти, ето тук, това са многото на брой продукти с относително малко търсене, ние ще наричаме опашка. Произходът на това понятие идва от математиците. Какво се случи сега? Математиците на тази част от графиката,
която се приближава ето тук долу, вижте израза беше безкрайно близо до нулата, на него му казват опашка. Всъщност на тази част. На нея ни казват опашка. Та всъщност идеята е, че това, което ние наричаме мейнстрим продукти, това, което наричаме хитове, както е дадено на слайда, всъщност представляват тези малко на брой продукти, които са способни да генерират много голямо търсене. И съответно в опашката това, което имаме, са тези много на брой продукти, които обаче имат относително малко търсене. И това са така наречените ниши, това е така наречената дълга опашка. Преди да разберем обаче какво се случва в опашката, искам да илюстрирам няколко момента от правилото на Парето. Всички ли знаем какво е правилото на Парето? Да, каза един човек. Добре, пример за правилото на Парето е да кажем 20% от жените спят с 80% от мъжете. Или обратното. 20% от мъжете спят с 80% от жените. Това е правило на Парето. Класическия му вариант е 80-20. Та, защо това правило остава не съвсем разбрано и до ден днешен в бизнес контекст? Като начало, то почти никога не е в вида 80-20. По-голямата част от случаите то се среща в практиката като 80-10. И тук примерчето, което съм ви дал, не е с мъжете и с жените, а е, че продажбите на 10% от продуктите генерират 80% от общия обем продажби. Втори момент при правилото на Парето. Това е, че 80 и 20 като цяло представляват проценти от различни величини. В горното правило 80 беше процент от продажбите, 10% от продуктите. И това е причината, заради която в 80-10, 80 плюс 10 не прави 100. Просто те са проценти от различни величини. Третия момент е свързан с това, че самото право се използва за описание на различни корелации. Или казано по друг начин. Едно е, ако кажем 80-20, когато говорим за връзка между продукти, подчертавам продукти и продажби. И съвсем различно е това нещо, като, ако щете, като разпределение, когато говорим за връзка между продукти и печалба. Това са трите характерни момента. Въпроси? Добре. Да се върнем пак на нашата дълга опашка и да се опитаме да разберем как точно са разпределени тези продукти, печалби, продажби и така нататък, когато говорим за една такава база от порядъка на милиони. Това, което виждаме на следващия слайд, колеги, всъщност какво представлява? Имаме три стълбчета. Първото стълбче, това е стълбчето на продуктите, второто стълбче, това е стълбчето на приходите и третото стълбче, това е стълбчето на печалбите. Това, което показва този слайд, е, че когато имаме in-store търговски обект, т.е. нямаме онлайн продукти, това, което се случва, е, че нашите 20% от продуктите генерират може да се каже 80% от всички приходи и оттам те ни генерират почти цялата печалба. Тук е дадено 100% на слайда, разбира се, може да не е точно 100, може да е 90, 95, 98, зависи, но идеята е да се разбере, че ето тези продукти, които ние продаваме ето тук, те са свързани като цяло с много малък приход, много малък оборот, което означава, че самите разходи, ако се разгледат като разходи, те представляват много по-голяма част при тях и съответно и нивата на печалба са много ниски. Да видим какво се случва обаче, когато имаме
един такъв магазин, какъвто представляват Rhapsody, който съчетава както тези мейнстрим продукти или тези продукти, които са налични в Walmart, така и с един набор от продукти, които са налични само онлайн. И какво се получава на слайда виждаме? Първото нещо, което имаме, е, че този набор от продукти, които бяха налични само, да кажем, в Walmart, тук ги имаме налични и освен това към тях имаме добавена и една друга група, ето тук. Тоест, понеже тук те са по-малка част, нашите 20% от тук стават 2 и нашите 80 стават 8, тъй като към тях ние добавяме ето този набор от продукти, които са налични само онлайн. До тук ясно ли? Да предположим, че е ясно. Да. Това, което се случва, всъщност, е, че ние фактически получаваме едно доста по-различно разпределение, когато говорим за набор от продукти, които са налични само онлайн. А именно, тези 20%, които ни бяха тук и които ето тук стават чисто и просто 2, те вече не ни генерират 80%, а при новите условия, т.е. при новата добавена тук, новия добавен набор от продукти, ето тук, наличен само онлайн, те ни носят 50% от приходите. Тези 80% от тук, които вече са станали 8, понеже имаме добавен набор от продукти, ето тук, те ни носят, при това вече са печеливши, тъй като при онлайн инвентори ние нямаме тези разходи, свързани с съхранение, с режими, с наем, изобщо такива неща в онлайн базата данни няма. Те ни носят приход и то приход в размер на 25%. И този набор от продукти, който е наличен само онлайн, или това е така наречената опашка, също ни носи 1/4 от всички приходи. Искате ли да видим какво се случва с печалбата? Да. Само един човек ли? Добре. Да видим какво се случва и с печалбата. Отново имаме подобна картинка. Ето ги нашите 20, които бяха 2, 50% от приходите, 1/3 от печалбата. Реализираме от тях. Какво се случва с другата част? 80%, 8, 1/4, 1/3 ни носят те, като печалба. И всъщност това, което беше опашката, успява да ни донесе и тя 1/3 като печалба. Ето ни опашката, ето ни ги съответно приходите, които тя ни дава и респективно печалбата. Казано по друг начин, аз ще се опитам тук да направя една схемичка, за да стане малко по-ясно идеята каква е. И защо тази опашка е толкова важна. За целта да се опитаме да си направим една графика. Ето така и да имитираме опашка. Нещо такова би трябвало да е. Какво имаме при дългата опашка? Имахме една част, която ние с вас наричахме. Ето тази част, как я наричахме? Ето тук. Така, тази част ние наричаме глава. Защо? Аз се опитам да го увелича малко, да може да го светим.
Разбраха ли всички защо я наричаме глава? Тази част. Някой ще ми подскаже ли? Точно така. Това са продукти, които са налични както в физически търговски обект, така и онлайн, така и в навсякъде, докато опашката е налична само онлайн. Нещо, което искам да демонстрирам тук, нещо, което е много важно. Това е, че това, което виждаме тук с това опашка, може да ви поддаде. В общия случай, самата опашка продължава да рине си още правото до тук. Тоест тук имаме наистина голям брой продукти. Мащаба тук би трябвало да е много, така да се каже, много компресиран, за да се хване на един слайд. Просто го казвам, защото ако е в реален мащаб, тук наистина са много наброй продукти и това, което се опитвам да илюстрирам сега, ще се опитам да го напиша, а именно, когато говорим за главата, какво имаме? Ние имаме малко наброй продукти, които обаче имаме търсене, което е доста голямо. Нали така? Това е, което имахме в главата. Ето тук. Когато говорим за опашка, това, което се случва, е, че имаме обратното. Имаме много наброй продукти, които обаче се търсят относително малко. Нали така? И реално това, което би могло да се получи, ако вашата опашка е достатъчно голяма, ако вашата опашка е достатъчно дълга, тя би могла да генерира търсене, при което това търсене да е съизмеримо с търсенето, което имаме тук. Тоест, търсенето на нишите да бъде достатъчно голямо, така че да ни генерира обем, който е съизмерим с обемът, който ние имаме в мейнстрим, в хитрости. И да продължим по-нататък с казуса, да видим това как би се отразило на нашите печалби и продажби. Това, което виждаме на слайда, е някакъв начин да изчислим допълнителните продажби, които получаваме само от опашката. Тоест, от опашката, продукти налични само онлайн, ние получаваме ето тези 25%, които са отнесени към останалата част и носят ето този допълнителен обем продажби. Това са продажби, които ако ние нямаме тази онлайн инвентори, ако нямаме това нещо тук, ние всъщност правим така. Съгласни ли? Разбраха ли всички как го изчислих? Добре. Другия момент е свързан с допълнителната печалба. Принципът в общи линии е същият. Ето ни ги продуктите, ето ни ги приходите, ето ни печалбата. Като се отнесем нашата печалба към целия поток, ето тук, това, което се получава като допълнителна печалба, е в размер на ето толкова. Въпроси? Коментари тогава? Ако не сте разбрали нещо, питайте да повторя. Не знам как да толкова мълчанството. Добре, сега ще ви разведрим малко. С какво да ви разведрим? С
с един много специален казус, който съм приготвил, като така заключителна част на днешната лекция. А то е нещо като, ще се опитаме да направим нещо като сравнение между една компания, за която толкова често става дума, и ставаше дума по-специално днес, и нашата страна. Тоест, идеята е да отворим една перспектива, която перспектива разглежда сравнение между компанията Google и България. И именно, Google като резултати за 2012 година реализират $50 милиарда и това нещо го постигат с 54 000 близо служители. За сравнение, това е почти целият брутен вътрешен продукт на нашата страна и освен това е постигнат с населението на град Видин или като пример, че тук съм дал студентите в Софийския университет Климент Охридски по 2. Тоест те са 25 000. Та, колеги, как е възможно една компания с персонал, колкото един малък град в България, или примерно, не знам сега, града на греха, колко му е населението, им преди студентски град, не знам колко, но горе-долу толкова в Син Сити. Как е възможно една компания с персонал толкова, колкото е един малък град, да реализира толкова, колкото е целият вътрешен продукт на страната? Друг въпрос. Защо това е възможно в Съединените щати, а да не е възможно в България? Трети въпрос. Какво би могло да бъде въздействието на една такава компания върху българската икономика? Думата е ваша. Какво мислите за тази, така да наречем, перспектива на слайда? Начин да ви дам нещо за размисъл. Всъщност, това, което се случва, ще го видим на следващия слайд, е, че за тези 5 минути, в които аз ви представих слайда, Google вече направиха ето тази цифричка. 5 минути, $500 000. Надявам се да са ви били интересни моите лекции. За мен беше така. Удоволствие бе просто това, може да кажа. Нещо повече. За мен беше честно. Въпросите, ако имате сега, също може да ги задавате. Не само по днешната лекция, всичко, което касаеше тези 3 пъти, които се виждахме. И материала. Материалите, пак казвам, не съм сигурен, че ще успея тази вечер, въпреки че ще опитам. Предстои близките дни да си ги получите по имейл. Включително и бонус материали. Слушам. Няма въпроси. Аз имам. Само че бъдем слушан първи, когато не бях. Обсъдили просто дисциплината. Защото тогава да обясни не започнем да се в някакъв начин, какво тя да се готвим, тя и какво се някакъв
нещо, не знам. Мисля, че го имате описано в система. То така ли е, че след мен през април мисля, че започват лекциите на професор Късева. Искам да ви обърна внимание, че те започват от 9. Моите започнаха нарочно, бяха изнесени в един час напред. Просто причина, че и аз съм бил студент и знам това е нагласта с сутрин, особено ако часа по-рано. Така че имайте го предвид, нейните лекции започват по-отрано. Вероятно с нея също бихте могли да го обсъдите този въпрос. Добре, други идеи, въпроси, предложения, коментари? Английските филми, тях може ли да ги получили някакви линкове или поне регуларните неща? На Стив Джобс съвеща сме гледали всички филм сега някакви други неща. Кое точно ви трябва? Аз първият път казусите, които разглеждахме, бяха свързани с... Ще видите в материалите. Има някой, който беше първият път? Вие, така. Ние гледахме казус, който беше свързан с Слави Трифонов. Имаше един казус, който беше свързан с АЦ Белене, ако не се лъжа. И мисля, че имаше още един бан, но те не са били свързани с видеа. Видеята бяха свързани с слабо. Ние първо трябваше да наберем малко скорост, за да можем да имаме материал, насока в която да мислим как се днес казуса с Google. Хроботите беше идеята да видим, нали, да оценяваме в някакъв смисъл не толкова тяхната презентация, чисто търговски вид, а оферинга, различните нива на оферта. Така че, мисля, че нямаше видеята. Ще погледна все пак. Други въпроси? Okay, me? Thank you. That's all, folks.